Здравейте в част втора от поредицата Силните жени или от трилогията, може би, Силните жени. Не знам как ще дойдат видеята. Последното ми изречение, което казах в първата част, беше, че силните мъже искат слаби жени. Това е грешно. Това не е така. Те не искат слаби жени, искат покорни жени. Искат жени, които да ги следват. Нали така? Силната жена може да следва. Тя желае да следва. Тя мечтае да следва един силен мъж. Той да я води. И тя да го води същевременно. Те взаимно ще се водят, защото и двамата са силни. И двамата осъзнават силата си и силата е един на друг. И затова те правят най-добрата комбинация, най-доброто партньорство, така да се каже. Защото и двамата са силни, и двамата са съзнателни, и двамата искат най-доброто. Защо силната жена изпитва затруднение в днешно време във връзките си? Както казах в първата част, силни мъже има, разбира се, че има, но са рядкост. Рядко са. И защо са рядко? Защото, примерно, една силна жена, ако се постави до един силен мъж, жената ще е по-силна от мъжа. Защо? Защото жената, за да стане силна, независима и това, което прави тя самата, и е отнело много повече време и трудности, за да го създаде, отколкото мъжът. Мъжът по презумпция се разбира, че той трябва да е силен. Той трябва да е водещият. Той така се възпитава. Да води, да е силен, да е мъж. Докато жената по презумпция се възпитава да е нежния пол, което не означава на 100%, че тя трябва да е слаба. Но тя трябва да е покорна, трябва да е гъвкава, трябва да прави много компромиси, трябва да търпи, да преглъща и да продължава. И това силната жена го може, всичко това го може. Но идва въпросът, тя защо да го прави това за един мъж? Защо би търпяла, би преглъщала, би правила компромиси със себе си за един мъж? Защото тя вижда, че той е по-силен от нея. Затова би го направила. Защото тя осъзнава, че неговата сила дава сила на нея. И тя иска тази сила в живота си. Както и той иска нея, нейната сила в неговия живот. Така. Когато отношенията между един силен мъж и една силна жена са балансирани, те взаимно се поливат. Взаимно си поливат градинките, както се казва, и взаимно се повдигат. Взаимно си помагат да могат да растат. Да растат заедно, да растат и индивидуално. Сила означава да даваш свобода. Сила означава да бъдеш пример. Позитивен пример. Инспириращ пример. Сила означава да можеш да правиш компромиси тогава, когато ти е най-трудно, но осъзнаваш, че без тях няма как да продължиш в посоката, в която си тръгнал. Сила означава да страдаш и същевременно да знаеш, че това страдание е стълбата, по която се катериш към върховете, за които си се запътила. И ти търпиш страданията, търпиш разочарованията, търпиш абсолютно всичко, което дойде в живота ти, което не е толкова приятно, колкото ти се иска. И търпиш, стискаш зъби и растеш, учиш се и продължаваш напред. И ставаш все по-силна и по-силна и по-силна. Това не значи, че като ставаш силна жена, ти ще си студена, безлична или така нататък. В смисъл, силната жена не е студена. Тя просто е силна. Тя е взискателна. Тя знае какво иска, знае как да го постигне и знае, че ако не е тя,
И ако не са действията, които тя предприема, няма да е това, което е. Силата идва от нея. Не идва от външни фактори, от външни хора, от външни събития, от лайкове, от такива неща повърхностни. Силата идва дълбоко вкоренена в нея, защото тя осъзнава ясно, че тя ще се справи винаги във всички обстоятелства. Тя е наясно с тази сила. И иска да я използва по най-добрия начин, да я оптимизира за благото на цялото. Това е силната жена. Силната жена се стреми да разширява, да озарява, да повдига. Тя иска един по-добър свят за нея, за хората около нея. Затова тя е силна. Защото една слаба жена няма как да постигне това, което може да постигне една силна жена. Силната жена ще те смачка, ще те сгризи и ще те изплюе. И ти ще станеш един по-добър човек след това. Защото ще си осъзнал, че това, което тя ти е причинила, е абсолютно основателно. Абсолютно е било нужно да се случи за твоята еволюция, за нейната еволюция. И затова тя е такава каквато е. Истинска, сурова, неподправена, автентична. Един мъж, който не е силен, изпитва неудобство и дори, може би, малки комплекси в присъствието на една силна жена. Един слаб мъж се опитва да накара една силна жена да изглежда слаба. Той кара да се чувства неуверена. Той създава ситуации, в които иска да компрометира нейното самочувствие и сила. Това е един слаб мъж. А такива има много. И въпреки, че един слаб мъж се възхищава на силната жена, защото осъзнава, че тя е по-силна от него, по-можеща, той иска да е в живота й. Той жадува такава жена, защото осъзнава, че тази силна жена ще направи него силен. Затова е толкова желана силната жена. Но един слаб мъж не може да е със силна жена, защото реално погледнато тя вижда през него. Тя осъзнава колко много блокажи, ограничения и комплекси има един слаб мъж. Тя осъзнава неговите слабости, тя ги вижда ясно, усеща ги. И затова тя не му позволява по никакъв начин той да доминира над нея. Тя просто се отдръпва. И в това е нейната сила. Да се махне от ситуации, които не са подходящи за нея. Които не помагат за нейното развитие, извисение, растеж, подем. Тя се маха, тръгва си. Защото вижда слабият мъж. И продължава по пътя си напред. Силна. Сама. За съжаление, Защото една силна жена, като срещне един силен мъж, там химията, обстоятелствата, всичко е много по-различно. Защото има баланс. Отношенията са балансирани, отношенията са автентични. Когато е силен мъж със слаба жена, там няма баланс и обратното. Силна жена със слаб мъж. Там има използване, манипулации, газлайтнинг, лъжи, изневери. Там е грозно. Наистина е грозно. Докато един силен мъж има до себе си силна жена, той в 99% от случаите осъзнава какво има. Защото е бил с много жени, които не са силни. И когато е за първи път с една силна жена, той е поразен, той е изумен. Той не може да повярва, че има такива жени. Той е малко, така да се каже, малко го е страх от нея. Защото вижда в нея голяма сила, която се пита дали ще може да обуздае, дали ще може да контролира. Или тя ще го контролира. Силната жена в живота си цени спокойствието. Тя цени автентичността и истинските отношения, истинските чувства.
истинските действия. Тя цени истинските неща в живота като цяло, защото тя самата е истинска. Силата идва от това тя да е винаги автентична, винаги себе си и да не прави компромиси, които не са в нейния интерес и не са за нейното и общо благо. Силната жена също така осъзнава, че когато прави компромиси, когато скланя глава, тя го прави, защото осъзнава, че това ще й помогне. Това ще й извиси още повече. Това ще й даде големи криле след време, не на момента. И затова търпи. Тя е търпелива, постоянна, тя е отдадена. Силната жена е един брилянт, едно бижу, което всеки един мъж би желал до себе си, защото осъзнава, че тази силна жена ще му даде всичко, което той желае за себе си. Докато един силен мъж може да даде наистина много на една жена, силната жена дава много повече на един силен мъж. Тя му дава истинска подкрепа, приятелство, партньор, на който може да разчита винаги. Тя му дава семейство, тя му дава уют, тя му дава грижа, любовта си. Тя му дава всичко, което е, ако тя прецени, че той заслужава, тя да му го даде. Силната жена не играе игрички. Игричките са за слабите хора, за слабите жени, за слабите мъже. Бъдете силни, скъпи дами, скъпи мъже, бъдете силни, бъдете нещо повече от това да се вписвате в тълпата. Бъдете като една червена точка сред сивия ден. Бъдете светлината в нощта. Бъдете силни, бъдете себе си, бъдете любящи, бъдете истински. Обичам ви. До следващата част. Чао!